Ну, хайде. Да? Да, хай. Дай, да върху телефона. Да, най-ко бърлича. Може да подумам. Хай, грижа. Дай, кретин. Се не скъпоте. Да се не скъпоте, ма фрера. Е, стай прост, ма. Шако ма, дака... Дака пот, деш дака пот. Дай ме грел, е, шаки ме грел. Стай кретин. Ако ма та се поца, шо че ма... Е, стай паяш, фрера. Ако ма му флик, се бъде дака пот. Пот, стай фрера, на спате, хай. Кула ме, аз те тия шо, мъйн. Е, стай кретин, бъдеш кретин.